Здравейте! Казвам се Светослав Велков и съм един от управителите на туроператор Тревентурия. Българска фондация Биоразнообразие се обърна към мен с молба да разкажа какво представляват за мен и за моите колеги годишните награди за биоразнообразие. Приемам поканата с най-голямо удоволствие. Още със създаването на нашата фирма през 2009 година, ние от Тревентурия активно участваме и организираме различни видове природозащитни мероприятия. Една от нашите инициативи, екскурзии с кауза, стана изключително популярна. Какво представляват тези екскурзии? Екскурзиите с кауза всъщност ангажират като гидове експерти природозащитници от Софийския университет, Българската академия на науките и различни водещи природозащитни организации. Това е едно от големите предимства на тези турове, тъй като гидовете успяват по един изключително интересен и интригуващ начин да разкажат за наблюдаваните видове животни и растения, както и за заплахите за екосистемите на посещаваните от нас места. Чрез тези екскурзии ние успяваме да заведем туристи до своя популярни дестинации, които обаче са с богато видово разнообразие и с чиста природа. Част от приходите на екскурзиите с кауза ние даряваме на български неправителствени организации, пряко ангажирани с опазването на околната среда. През 2016 година, именно за реализирани над 40 екскурзии с кауза, Тревентурия беше номинирана и отличена в последствие с наградата на публиката в рамките на годишните награди за биоразнообразие. За нас това беше един изключително важен атестат за положените от нас усилия, както и оценка, че качеството на нашия труд е високо и бива ценено от много хора, тъй като за нас гласуваха приятели, познати, непознати, партньори, клиенти и това беше своеобразен празник за нас като фирма и като екип. Самата церемония по награждаването мина изключително тържествено, а пък автопартито си беше един незабравим купон. Всичко това наистина остави един траен и много хубав спомен за нас, като фирма, като екип. И важен момент от историята на самата компания. Но все пак ми се иска да ви обърна внимание и към тъжните факти. Всяка година десетки видове изчезват завинаги от лицето на нашата планета. Общественото внимание не е достатъчно фокусирано върху този проблем. Затова намирам, че годишните награди за биоразнообразие са един чудесен поглед да се огледаме около нас, да помислим за изчезващите видове и всеки от нас да погледне към хората, към организациите, към фирмите, които полагат грижи за българската природа и да ги номинира. Имайте предвид, че не остава много време. Крайният срок за подаване на номинациите е 18 септември. Така че побързайте. Бъдете проактивни. От мен да знаете, няма малка и несъществена кауза. Когато става дума за бъдещето на нашата планета, всичко е важно. Благодаря много за вниманието. Очаквам ви на тържеството. Всичко най-хубаво.